que é que isto é? Da CEPAC. Que é o pano é da Nicolec, peixe na guerra. Vivo para fazer estrada. Vivo para fazer estrada. Isto com o Edem? Acho que é o dela. Estou na massa com o Edem. Não estou nem na massa. Bedna. Diga-te o Rodrigo. Виждаме как се отваря Ариана Аделя. Това е сублимен момент. Стояне, снимай, Стояне, снимай, я не гледай като овца. Слиша, кака, хайдушки шамар. Няма страшно, аз го снимах вече. Шамар по хайдушки. Чакай се, чакай. Един поле. Чакай се, не си кишо вкуща. Мафани на дурата. Я вас не знаю, что это за
Вътре има ли нещо за самата конструкция да правиш по-здраво? Къде? Вътре в кутията. Че? Нещо самата по-здраво. Как бе, нали трябва Ютуб да влиза, Ютуб. Снимаеш тук, се заминават. Знам. Кой ви взе наш момче? Бе? Кой апарат му даде на Ганю? Ето бе. Е такъв му даде. Новия ли бе? Да. Супер. А поиска бе? Той нали го заистръгна? Да. Кое? Той нали го заистръгна? Да бе, пробва го, тествам да му обясни. Супер. Thank you.